Господине, бихте ли се представили? Казвам се Богомил Костов Джурошти. Откъде сте ви? Роден съм в едно врачанско село, живея в София от 50 години. Аз ви преглеждах. Да, разбира се. Доволни ли сте от прегледа? Доволен съм много. Беше ли точно? Абсолютно всичко. Абсолютно всичко беше точно. Дадох ви билки. Билки, да. За какво ви дадох билки? Сещате ли си? Билките са за сърце, Щитовидна жлеза, за бъбреци, за бъбреци, за камъни в жлъчката, за камъни в жлъчката, за капсули за костите и капсули за пердетата на очите. и за високото кръвно. И за високото кръвно. Да. Изкарахте ли камъните от жлъчката? Камъните от жлъчката са изкарани, да. Една голяма шепа. Голяма шепа камъни. Да. Знаехте ли, че имате камъни? Не. Никой ли не ви беше казал? Никой не ми беше казал. До този момент не бех ходил на лекар, преживяха ми там стресови положения и смятам, че в един кратък срок, за времето от месеци няколко, сигурно, вече всичко е преобърнато и са се натрупали камъни и други проблеми са се явили и така нататък. Олекна ли ви след като изкарахте камъните от жлъчката? Да. Чувства съм се. много по-спокоен. Сърцебиенето намаля ли? Направо ритъма почти влиза в нормално, ударите са нормални, те се движат от 64 до 72. Не Да, надвишават. 72 удара са нормалните, да. Високото кръвно също падна. Падна кръвно? Падна, да, нормално. Сега в рамките на 75-80 до 120. Значи може да се лекува кръвно? Да, разбира се. Добре. Ами аз се надявам, че ще оправим и разширената лява камера и после ще направим и още един запис. Да. Много ви благодаря. Това нещо мога да го пусна на други пациенти, да видят, че може да се лекува високо кръвно, камъни в жлъчката. Бъбреците също. И бъбреците, да. И аз също много благодаря и ви пожелавам все така да бъдете отзивчив и упорит в своята професия.